Здравейте хора! Преди да започнем видеото, исках само да ви напомня да се абонирате за канала и накрая, след като сте го изгледали, ако ви е харесало, може да оставите по един лайк. Благодаря ви и приятно гледане! Дори не знам защо отделям внимание на този идиот. Да, предполагам много от вас не знаят кой е Пело Кръстев и въобще не ви съдя за това. Но е важно да отбележим, че до вчера той беше доста тясно свързан с една конкретна партия в парламента и най-вече с техния неофициален лидер. Аз лично разбрах за него от ето това видео. Понеже ти си на 20 години, нали? Да. Кога стана студент? В момента уча, ще завърша и ще ти покажа диплома за средно, висше образование и така нататък. А кога стана студент? На 19 години. Но вече имаш диплома. Не съм казал, че имам диплома. Имаш журналистическа карта? Не, нямам журналистическа Я карта. покажи. Имам Нямаш. диплома по журналистика. Ти имаш ли? Да, разбира се. Така ли? От кой Да, университет? разбира се. Но в български университет. Да, разбира се. Завършил си. Да. Не разбирам защо хората лъжат за толкова лесно проверими неща. Да, и общо взето неговите интервюта са интересни, с искрено независими хора. България в еврозоната. Какво се случи, господин Недялков? Случи се хаос, шок и ужас. Чудовищна инфлация по магазините, хаос, банките нямат наличности, хората са притеснени, оплашени, пазаруват само в левове. Това са моите впечатления. И най-доброто, единственото добро, което се случи, че недоверието към Европейския съюз е огромно в България и пътят към Булекзит е абсолютно открит. Само ги вижте как се гледат. Тъй като тези двамата изключително много обичат хипотезите и спекулациите, ще си позволя я да направя една такава. Абе, господин Недялко, този символ защо ми е малко познат? Това обяснява защо толкова много мразите Европейския съюз. Така че да, Пело Кръстев се раздели с Ивелин Михайлов и преди да приключим с тази тема, мисля, че е редно да ви покажа и какъв отговор даде Ивелин. Значи вижте, някой ще каже как може при вас постоянно да има предатели. Полковника, Григор, сега Пело. Значи вижте, така работи системата. Финансира СКАТ телевизия, първо Евроком беше, после СКАТ. Финансира предаванията и после са пари може да стане или пък там, ако има его или нещо друго иска да направи, да ще фигура. Това, което ние трябва да направим, Ще ви спестя това мъчение и просто ще ви кажа, че нищо не каза. говорил съм и с нашите жени. Така че да, това е от темата за Пело Кръстев и Ивелин Михайлов. Друго голямо нещо, което стана тази седмица е, че на Киро Брейка му забраниха да се използва банковата сметка. Оня ден, когато разбрах за запорите, защото те първо ме удариха в Булбанк. Ми показаха 12,500, но аз забравих, че ние сме в евро. Минус 54 000, минус 37 000 евро. Аз викам, бе, какви са те с... Колко жалко. Няма да може да харчи парите от Испания. Тук едни мои хора заминават с проститутки в Испания. И аз имам една връзка там, един мой човек. Той вика, брато, идваш, курвата прави 300-400 евра на вечер. 2-3 курви, почваш да смяташ, викаш и ба, мамо, 1300 евра. Тук ви говоря едно към едно, защото аз парите съм ги изкарвал от такива неща. Браво, Киро! Ти си истински човек за пример. Ама аз като ги смятам по 1000 лева на ден, викам аз за един месец 30 000 лева, да дам куп. Заребявам там едни други. Ура, днеска едната я закарах до Австрия, тя ме излъга, че няма черен печат, че я върнах от австрийската граница, тя в Италия имала пак 2000 км навъртях допълнително. Един буклук. Така че смея да твърдя, че това, което адвокат Расташки и лидера на меч Радостин Василев направиха с банковите сметки на Киро Брейка, е наистина похвално, въпреки че няма нищо общо с тази случка.
Запор на банковите сметки на Кирил Брейкденсъра за 120 000 лева, който аз направих, след като съда прецени, че срещу мен има извършени обиди, клевети, лъжи в неговите видеоклипове в YouTube. Следват още запори и дела и от Радостин Василев за 200 000 лева срещу Кирил Брейкденсъра, които той ще заведе. Така че хора, всеки, който обижда и клевети и говори лъжи, ще му бъде търсена отговорност. А Кирил Брейкденсъра не е ли обида също? Така че те първа ще разберем какво точно ще стане с цялата тази сага между Киро Брейка, Расташки и Радостин Василев. И ако има нещо ново, което излезе, със сигурност ще ви уведомя. Но като цяло това е от тази тема. А помните ли, че Тръмп залови президента на Венецуела за по-малко от 2 часа? Venezuelan President Nicolas Maduro does the Chanel dance after being captured by the US military. Еми сега той си готви да превзема Гренландия и да атакува Куба. Но ако бях на негово място, преди да се занимавам с други страни, първо бих оправил проблемите в собствената си страна. Да, доста грозна картинка. Не казвам, че това, което жената направи е правилно, когато те задържа военна полиция да караш през тях, но от друга страна да те прострелят 4 пъти в главата ми се струва малко прекомерно. Така че смятам, че ще мине известно време, докато видим атака над Гренландия. И като за последно, исках да ви покажа този видеоклип, тъй като в момента се говори да се вземат замразените пари на Русия и да се използват за помощ на Украйна. И смятам, че този клип обяснява много добре какво ще стане, ако това се случи. This is the thing I always was warning about. If you take Putin's money, the central bank money, and you give it to Ukraine, then the money's gone. You don't... Тук е момента да вмесна, че нашето служебно правителство преди няколко седмици гласува да дадем 10 милиона евро на Украйна. Да, пари, които никога няма да видим отново и пари, които можеха да бъдат използвани за много по-добри цели, които наистина можеха да бъдат от полза за България. Have it anymore. You use your leverage. You cannot use it for reparations. The money's gone. But you also might enable Putin to mobilize the same amounts in counter confiscations. He will take 17 billion of euro clear of frozen assets immediately. And then he will start, of course, looking for other billions that he can confiscate of Western money, frozen assets in Russia, private enterprise companies, maybe jurisdictions outside Russia that are friendly to him, Belarus, China, Hong Kong, South Africa. And at the end of the day, you might notice that you have helped him. You've given his money to Ukraine and he's taken his money back from you. You've lost 2 times. And when the war's over and Ukraine needs to be reconstructed and there's no more money, who's going to pay for that? Us again. And you've paid 3 times. Но нашите медии се занимават с по-важни неща. Говорим особено при децата, да кажем не повече от 6, от 7, от 8 нещо. Значи, общо взето 6-7 пъти. 6-7 как? 6-7. Само аз ли не разбирам кое е забавно с това 6-7? А и да, официално от вчера вече спирам да гледам Цанов и да получавам каквато и да е информация от него. Да, България плаща 100 милиона на година, за да можем да охраняваме Пеевски, което е абсолютно скандално. И Цанов току-що каза, че това трябва да се случва, защото на някой му било платено да го убие. Действително е имало подготовка и може би има за убийството на Пеевски. Да. И това идва от Доган в момента, в който той усеща, че губи партията. На мен ми се предложиха пари, дори ми се преведоха едни пари за тая работа. Да намеря хора да го убият. При мен се свърза една жена, адвокатка, известна, в РС инициалите. Известна адвокатка? Да, тя ме запозна с една жена, която е много близка на Доган. Ходил съм в офиса и при нея. Софийска адвокатка? Не, бургаска. Okay. Тая жена беше, тя е много богата, бива много приближена до Доган. Предложиха се пари, преведоха се по биткоини.
Към тебе? Да. Това са само за теб или с пари, с които да направиш Да намеря човек да свърши работа. Даваха са 250 хиляди евро. Да, ако ми кажете, че този клип не е направен просто с цел, о да, Пеевски е супер застрашен, ще му трябват всичките тези 10 000 човека да го защитават, които се плащат с държавни пари, просто няма да ви повярвам. И да, хора, това е края на видеото, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да оставите по лайк и да се абонирате за канала. Ще се опитам да качвам видео на всеки 2 седмици, така че ще чуете от мене след известно време. Но да, надявам се да ви е харесало и до нови срещи!